Алкохол. И от тука от извадно беше културно долу облечеха на църна мајца на кратки ръкаве, ама тесна. И отгоре кошулче на граварол, да кажем. И пушим цигара. И едно време даде съм Влада Петърска и аз почнах да имитирам Влада Петърска. Така, так, сме смеява се. И застанаваме, да кажем така, спорадични и гледаме габините цела и Елена Настапова. Кой Елена са? Елена Велеска Настапова. С песната от тази фестивал. И гледам, първата строфа тече на Джошко, викам. Къй ще имаш ли, бе? И дай ми. Защо, бе? Дай ли, бе? Че много киш, и аз да ставам киш. Събетим, че викам, държа кошули. Стана му съди. Стана Елена. Дай ще покажем. Не, стана има защо. Аз знам да покажа. Жена, опитам. Кой да не покажа? И пък на майка ще вече не правя бойко. Не. И ми държа кошулата и сега чекам да... Почне дело. Да почне соло, гитара имаше... После първата строфа, Мане имаше гитара, Ама ти го... Ама, са никога не договорни. Аз взех право, го знам гасеята, секундарно, ще трябва да направим и кога трябва да излезнем. И да, пе, и аз право, леки мъж. Так, и какъв ще беше, отзивата си остана, и он остина чора, баш, това взех, не, стай тук ти умра веке. Не. Дива колко умират от смех. Координация тече. Елена Кемена на и въздух. Износ пак. Само дум гали, аз коти кой ще пече от сила. И тук сгача завършва да кажем песната и она. Така да бъде Кемена и аз. Тя беше, имам муда, имам яя. И бял си направя, къде да ти пустя. Кой ти верува? И от тука. Видиш това. Аплаус, пичко матър. Какъв просто фестивал? Елена Хистес. И са... Оттам отдем на вечер опала. Така беше недобаче. Да. Седнах. И шо направи сега? Ама аз се нашо. Пиян. Много спиян тогава за кратко време. Нищо, споменавам, че ако сите. Браво. Браво. Аз так не съм. Тук като не оде. Сега ти порал да. Къде те помри саши мърш тук. Сам си майка да ме педам да я се ме ми скупира. Не знам как ще отдолу. Вот и знам им дома животина. Абе, текста косораки леко. Они те са право пискомай. И от тука това най-бързо студентки ме намира. Само сон нема факер. Знаеш какво филм е тай? А не може да види Замари китара ще го бъде пак. Как се минавате? Са пета дамче. И стави да взема да знам. Да, не, гаш, дай гаш, взема. 0-1 да сканери.